И здравейте хора, днеска ще играем ето тази игра, Evil News се казва, в Roblox е. Тук ще играя с моя брат, айде, качвай се. Така хора, не забравяйте да щупите тежко лайк бутона, да се абонирате и да се абонирате за канал с камбанката и да пишете коментар дали ви харесва играта. Това е втора част все пак. Тук ни трябва да се качи още един. Така хора. Тук сега ще видите какво се прави. Играта е много интересна. Играл съм я. Има първа и трета част. Много е хубава играта. За вас може и да е, но за вас може и да не, но за мен е просто чудесна. Да включа едно нещо. Така. Зарежда ми. Така хора, тук в момента ще катастрофира. Обаче тук ще отидеме в една къщичка. Вот. Тия неща ги забрах, че мога да ти взема живот верно. Хайде, давай. Хора, аз тази игра съм я играл. Мисля, че няколко пъти съм я играл игричката. Но не съм... Значи отиди. Не сега. Няма е сега. Брат, бати, аз почти съм вътре. Така, хора, отиваме в момента. Аз съм вътре. Отивай бързо. Отивай долу, бе. Само се успокоя. Така, хора, ето тук в момента влизаме в къщата. Така, това в момента... Отивай бързо. Бързо. Така, това тук хора... Ето ги тия, дето ще ги пиеме. Това е Колар Дог. Лошо куче, нещо такова. Ето като тия са 50, трябва да ги изпотрепям всички. Breaking 2. Отиде вънка. Така в момента ще търсиме. Така в момента ето в тези шкафчета, ето ги виждате. Отваряте, има стотинчици. Има ябълка. Бисквитка. Така хора. Бисквитка. Аз отивам от другата страна, ето тук. Бати, аз съм мутнал. Така, тук хора ще се тренира. Тук в момента сме във фитнес и тренираме. Така. Бати, брат, аз имам една бисквитка и... Може ли някой да стане? Но като гледам всичко е заето, отивай да тичаш. Така хора.
момента тук си тренираме. Свободни има! Но свободни. Това съм си го взел. Така. Тук като гледам всички... Така хора. Та тук ще ви се появи и го цъкате и той ви се увеличава и ви увеличава. А от другата страна е тия готвачите. Тук сега ще идват едни, ще трябва да ги тръпнем. Ето да. Това е телевизора. Евилнюс. Голф, нупс. Ето ги тия. Ето първо ще дойдат тя, след това тя и накрая тя. Ама то ще бъде много трудно. Ето я тая. Новия лидер е Скери Мери. Ето да. Това тук е пътя. Така хора. Там гледаме. Много време. За сега съм много близо. Доста бързо скъсиха дистанцията. Виж ги, бат. Идват. Стигнах. Тук са. Така бе, виж чупа гута. Така хора, тук ви направихме пък и прах. Готово. Аз взях още пари. Ето това. Събирайте пари. Това беше много лесно, хора. Бати, ти събрали някакви пари на пода. Тази врата се отвори. Влизайте в тази врата. Тук ще има парички. Бисквитка. Така хора. Аз стигам да си тренирам. Хайде пак. Това е New Events. Ето тук си цепи принцип. Аз тук да си тренирам все пак. Трябва да сме силен. Това го цъкайте възможно най-бързо, за да таковате. Ето, почти. Тук това е... 3 ябълки, 2 бисквитки. Така, хора. И 40 парички. Много пари. Аз
Аз ще събирам паричките, защото са ми много важни. Аз тук граба парите. В момента ще Мисля да граба парите. тренирам но бия каткайката. Чупих и кукалите. Това принципно тук. Там ти си са трепата, на мен не ме интересува. Ти помощ. Мен не ма закача, аз тук си тренирам. Така хора, както виждате тук. Окей. Купих си храна, бе да си купувам храна, брат. Там нещо казва. Ще бъда 3 левел мускул и такова и тичане. Вече съм на много хелт. Там това ще отнеме време доста. Помали ли се с някакви пари? Те хора. Аз тук си правя упражненията. Почти съм 3-то ниво тичане. Аз съм 2, още 3 ми трябват. Аз съм 2 и още 2 ми трябват. Така. Ето готово. Вие какво правите? Вие тренирате ли? Тук хора сега става голема борба. Добре, че там ще се спълнят парички, защото ми трябват. Трябват ми за нещо много важно. Парички. Чакам. Пари! Аз имам доста пари. На мен ми трябват. Ето пара. Паричка. Така хора, че ги изпотрепахме. А то какво става? Спускат се. Те пътуват на към нас 2 автобуса. Така, Нека си пътуват. на позиция. Добре, на позиция съм. Застани тук до мене на позиция, бе! Аз ще си тренирам, бе, тъпчо. И как ще излезнеш? Ела бързо влез. Тия кой ще ги трепе? Така хора, тук ще се тренирам аз. Що е? Това е заради тебе! Какво? И сега Хора, между другото, така може. Умрях. Хора! да, защото се задушваме. Задушва се ти. Така хора, до тук беше този епизод. Другия път продължаваме. Айде, чао!